Така, хора, помните ли миналото видео? Така. Едно от миналите видео, зависи кое ще кача първо, второ и така. Така. Току-що направих същата игра. Чекайте сега. Пишете в коментарите. Мисля за Хокс. Или трите мускитарки. Просто много се чудих и трябваше да... Причината да ги избера е, че трябваше да избера нещо. Така. Също сега ще ви пусна играта, която преди малко изиграх. И вие просто няма да повярвате на очите си, разбирате ли? Аз буквално същата като едно друго видео, дето пълна обращал, където ме направих. Помните ли? Това видео, дето ми оставаше една секунда и аз му взех кулата в последната една секунда и дойде овертайм и го бих. Това е по абсолютно същия начин тази игра. Гледайте сега. Горе-долу по абсолютно. Само, че тук е малко по-така тенге, разбирате ли? Той имаше доста такъв... Просто самия му дек беше целият от малко елексири. И заради това. Виждате ли? 1-1-3-3 елексирчета. Ама имаше и фаербол, което също доста добра шега му играше. Добра шега. И аз така, защо така викам добра шега, брат? Така, гледайте. И тук аз, разбира се, мисля логично. И пускам Мегамания. Правда, така си помням. Не, Скелетън Драгън спуснах тук, да. С бац. Добре. И така ми си върви играта, както си продай. Защо е вади някакви карти? Вижте му 8 елексири има това. Защо е вади някакви карти? Аз чуя какво става тук. И той... През това време, докато вади тия карти, аз вадя карти. Ама той аз чуя откъде му идва този елексир. Той си го е пазил. Заради това мязаше в началото на NPC. И вижте, сега има 7 елексира, аз имам 3. Кой ще поведе? Той. И ми взима кулата. Сега ще види. Така направи 10 елексир, пуска си найтчето. Така, скелетънс. Така. Тук си пускам това. Той има 10 елексира, аз имам едно елексир. Правете си сметка сега. Така, пуска си фаербол. И всичко ми отрепва. Само с китарката ще ми убие и уичката, знаете. Аз се очудих защо не уби скелетън, че уби уичката ми. И сега тук ми взима кулата. Така. Ето, с Хок Райдъра ми взил... Не, на следващия Хок. На следващия Хок. Пуска след малко ще пусна още един Хок Райдър. И с него ще ми вземе кулата. Така. И тук казва, че съм решил, че всичко е свършил. И сега той пуска фаербол след малко. И всичко ми измира. И сега като пусне Хока, сега ще пусне Хок Райдър и ще ми отрепе кулата, гледай сега. Я виждате ли? Да, ето пуска Хока и ми отрепва кулата. И с фаербол и всичко отрепва. Така. И остават 10 секунди за 1000 демидж. И аз правя абсолютно същото. Ето, виждате ли колко много? За 5 секунди му набих 1000 демидж. Ето. Последната една секунда. В последната една секунда го направих това. Както преди. И сега тук просто си пускам разни Инферно Драгънче и сега бац мисля, че ще пусна. И не, Бейби Драгън. И си го бия. И направо така... Колко такива игри ще направя през живота ми, аз нямам никаква идея, ама явно ще са доста. Това беше от видеото, абонирайте се, коментарите, споделете и от мен. Чао, чао!